На вашето внимание представям Бонди Бич. Бондай Бич, както го наричат тук местните. Доста голям, прилича много на плажа в Лакоруния, Испания, на Атлантическия океан. Абсолютно същия точно се намира до Стадион Риасор. Същата големина, само че тук водата е чувствително по-топла и се усеща много мъртвото течение. В началото, въпреки че изглежда така светло-синя, пълно с водорасли. Има много готина зелена ивица, на която също могат да се печете. Ти какво искаш? Ти оставаш отишъл 1/10 и то ще е супер богато тогава. Разбираш ли? Съвсем нормално от това. Примерно като живеех в Англия, мен една седмица работех почти за наема и за да си плащам сметките. Да, но не е нормално да се разплатите и половината от нея да изчезне за ейска. Ама то другото за какво ти е, нали? За да се прехранваш с него и да се движиш. Няма... Да, но само за да се прехранваш, не може да ходиш никъде по... все пак живееш в България. Такива работи.